много беше хубав целият процес по работата. И сега, след 4 седмици интензивна работа, много ми е тъжно, че си заминавам. От друга страна, съм много щастлива, че така свършва всичко. Гордея се с всички на сцената и в оркестъра. И се надявам, че ще имаме много представления на спектакъл. Много хепи, така така завърши. Казват, че това произведение просто е обречено на успех. Тази опера е толкова забавна и толкова чисто функционира от драматургична гледна точка, че почти е невъзможно да бъде поставена лошо. Заслуженият успех на италианката в Алжир вече повече от 200 години след написването си е за един от най-жизнерадостните и знаменити италианци – Джоакино Росини. Италианката в Алжир е първата голяма опера буфа, написана от него. По думите на Стендал, шедьовър, висше постижение в жанра. Тя сама по себе си е абстрактна музика. Колкото и парадоксално да звучи това, 3 години след създаването на италианката в Алжир, всъщност пише Севилският бръснар. Тази опера, която има световен успех навсякъде. Увертюрата за Севилският бръснар, която всички познаваме, тя звучи много често от различни медии, и която още от първите тактове създава усещане за някаква фееричност, лекота, танцувалност и навява комедийни всъщност моменти. Тя е писана за една опера-серия. И самия факт, че това пренася в една комична опера, говори за именно тази абстрактност на музиката на Росини. Оттам идва и някакъв пак парадоксален факт, че винаги всяка нова продукция на Росини като че ли се създава в момента на ново. Интересна работа е това. Има две различни света. Има два свята – Ориент и Оксидент, между които в един момент става коалиция. Това е нещо, което може да се играе по всяко време. Няма значение дали е опера, написана от Росини, или нещо в сегашно време. Ние играем в 20-те години на миналия век. За мен беше интересно това, че това е времето на многото технически новости. Те правят различията между Европа и Ориента още по-големи. На 29 февруари през високосната 1792 в малкото градче Песаро на Адриатическото крайбрежие се ражда единственият син на музикантите Анна и Джузепе Антонио Росини. Семейството, според биографите му, е възможно да произхожда от патрициите Котиньоли от района Луго. През 16 век Фабрицио Росини е губернатор на Равена. Композиторът обаче никога не приема сериозно опитите на родствениците си да докажат знатния си произход. Бащата на Джоакино описва себе си като градският тръбач на община Луго, същият онзи човек, който предизвика аплодисментите ви по време на последния карнавал в операта. Анна Росини, изключително красива в младостта си, притежавала и рядко красиво сопрано, с което не било трудно да намери работа в малките оперни театри в провинцията. Според анонимен хроникьор на семейството, който се подписва с псевдонима Стария театрал, родителите променят намерението си синът им да бъде подготвен за певец след едно посещение в оперния театър в Триест.
Възторжената реакция на момчето предопределила решението на родителите. 10-годишният Джоакино започва да учи композиция. Именно от този момент тръгва пътят на един забележителен италианец, когото не без основание днес наричат принцът на музиката. За мен тази роля е дебют. Аз от доста години имам желание да се запозная с нея. Изключително трудна като музика, като изпълнение, много виртуозна. Много напрягаща поради комичния си характер. Както в театъра, така и в операта, комичните характери се играят най-трудно. Главното е, че Мустафа е много богат мъж. Човек, който има всичко, което му е потребно, че и отгоре. Само, че не е щастлив. Все нещо не му достига. И като малко дете, което получава играчка за рождения си ден, поиграва си малко с нея и след 5 минути му става досадно. Същото е с Мустафа и харема му. Има много жени, но и те не са достатъчни. Както и всичките тези поклони, подаръци, никога не са достатъчни. Той всъщност е един образ на едно непораснало дете, според мен. Тези всички неща, които идват от, като играчки, като нови неща за него от Европа, от Италия, той възприема точно като едно прохождащо дете. Дори жените в харема, той възприема по този начин. Изключително трудно е да се намери такъв бас-комик, бас-баритон, който... А ние сме щастливи, че имаме един такъв солист като Ивайло Джуров, който изключително стилно, много стилно покрива тази. И успява наистина да се справи с цялата технология на фиоритурите вътре в ариите. Изабела също не е маловажен образ. Това е глас, който трябва да... Даже той пише в партитурата контралто. Не са глас, но съответно с изключително възможност за големи пъргавини и височини, които всъщност са отражение именно на музикално-драматургичния характер, който носи героинята. Главна роля, предизвикателството е от всякъде, голямо. Непрекъснато е на сцената почти през цялото време. Има много взаимодействие с всички други герои. Трябва да се покажат различните части на отношенията, на нейния характер с другите участници. Музикално също е много тежка. Вчера си мислех, че това е може би
една от най-нетрудните, но тежките за издържане партии, които съм пяла, защото в сравнение с Севилски бръснар и Пепеляшка, те имат по една или две арии разположени в началото и в края на операта. Тук има в началото, в средата и в края, освен дуети и всички други ансамбли. И е много... Нужно човек много добре да се съсредоточи, добре да си разпредели силите. И психическите, и физическите, и гласовите. Аз изпълнявам ролята на Тадео. Възрастен италианец, който е тайно влюбен в Изабела, разбира се. Доста ревнува от младия италянец Линдоро. След това също ревнува и от Мустафа. Започват едни игри. В крайна сметка той разбира, че неговата работа сам трудно ще я направи. И затова се обединяват с Линдоро да изиграят Мустафа. За съжаление, в края младият италянец побеждава, разбира се, в любовта. Той ги оставя все пак да са щастливи. След невероятния успех на своята 10-та поред опера серия Танкреди, Росини, който дори не е навършил 21 години, вече е знаменитост. Всички припяват мелодиите от Танкреди. Казват, че дори Наполеон да би дошъл в този момент в Венеция, това не би попречило на италианците да се отдадат изцяло на манията по Росини. В тази ситуация импресариото на Венецианския театър Сан Бенедето предлага на композитора договор за създаването на опера Буфа. Росини избира това да бъде италианката в Алжир. Музиката на всички комични произведения е изключително сложна. А Росиниевата музика специално е на пръв поглед видимо не много сложна оркестрация, но характерите, които трябва да се добият вътре, изискват изключителен инструментализъм и техника от всяка група в оркестъра. Едновременно с това четенето на динамики, на интензитет на звука трябва да бъде премерено през всичко това, което се случва на сцената. Много зависи от цялостния темпоритъм, от техниката на артистите, от акустичната среда. Всеки път тя звучи по някакъв нов начин. Аз никога не тръгвам с някаква фикс идея за уникалност в темпата и в характерите. Те се раждат в процеса на работа. Моята сценографка и аз в процеса на търсене на нашата сценография прегледахме много книги за Ориента, за да ни дадат импулс, визия, някаква идея. И в един момент попаднахме на една книга за модерна ориенталска архитектура. Мога и да ви излъжа, ако ви кажа със сигурност къде е това място, но някъде в Арабските емирати. Имаше една модерна джамия, така изглежда нашата първа картина. Има един купол с гръб към публиката и друг, който е отворен. Между тях е входа на джамията. Това беше началото, от което се разви сценографията. Решихме, хайде, продължаваме с тези куполи. Добавяме още. Първата и третата картина са еднакви. Те изглеждат точно като тази джамия, която съществува някъде из Арабските емирати. Имаме и атмосферни снимки.
Винаги съм харесала този подход. Но за да се прожектира, трябва да има достатъчно дистанция за задна прожекция. Отпред няма как. Сцената е заета. Това не може да се направи във всеки театър, но тук имахме възможност да го направим. Сюжетът на операта възпроизвежда легендата, според която 15-годишна италианка в началото на 16 век е похитена и доведена в харема на султан Сюлейман. Съвсем скоро се оказва, че девойката има пълна власт над него. Успява да го накара да осъди на смърт везира си и големия си син Мустафа, организира заговор срещу самия Сюлейман и остава безнаказана. Тази история вдъхновява либретото на италианката в Алжир. Негов автор е политикът, професор по красноречие Анджело Анели. Той е постоянен либретист на Ла Скала в периода от 1793 до 1817 година. Либретото за операта «Италианката в Алжир» Анели пише през 1808 година. Образът му е абсолютно на едно дете, което както нали, не е пораснало, така то се опитва да властва над всичко и да контролира всичко. Като една игра. Вижда една красива жена от друг свят. Той е запленен от красотата и от начина и на държание, на начина по който тя флиртува с него. Любим момент може би дуетът с италианката, с Изабела. Много, много го усещам като, може би защото е любовен и басите рядко изпълняваме такива любовни, хубави сцени. Според Урсула Хорнер, тя е прехвърлила действието в Бела епох, 1920 година. Алжирските костюми, арабските, са не толкова променени през това време, така че те остават същите. За нас е интересно, просто един различен поглед. Според мен това показва, това търсене на режисьорите да прехвърлят много далече написани опери в съвремието е да се покаже тяхната актуалност. И това е вярно. Позицията на жената в нашето общество, европейското и в мюсюлманското е много различна и все още е такава. Той е един гейзер от звуци. Аз така ще го нарека, в който знак, може би, част от характера на Руси. Той е бил човек, който много искал да бъде известен, да стане. Това е... И го е постигал сравнително лесно за времето си. Не напразно той и в финалните години на живота вече, бидейки в Париж, той се радва на огромна слава, на доста богатство, доста разочарован от интерпретациите, които е слушал във Франция. Изобщо неща, редакторските намеси в партитурите на Русини също са парадоксални, тъй като самата музика носи абстракция и причината за това е, че с едни и същи ноти в там дългогодишната история на... се говорят много различни езици. Ако говорим с едни и същи букви, буквално се говорят много различни езици. И се опитваме да говорим правилни език. За мен винаги провокацията по-скоро е била именно това стилистично доближаване до
моята идея за времето, за епохата, за звуковата картина през това време. Любимата ми сцена, може би, да кажа, че е в банята, когато ме правят Велик Каймакан. Разбира се. Аз съм комедийната страна, може би най-комедийната страна в операта, да, в спектакъла. Али всъщност допуска жените да надникнат в банята. Двете, Зулма и Изабела, и те започват да се възхищават естествено на мъжете. В този момент той влиза и минавайки, те започват да му се подиграват естествено. И връщайки се, той всъщност тогава, влизайки обратно, той им нарежда да поканят италианката на кафе. Като има план, той измислил план, с който е сигурен, че ще предизвика голямо възхищение от нея и ще я превземе. И накрая всъщност той разбира, че всички италианци, както той играе една игра, така и те играят тяхната игра, но те са по-хитри, по-умни и го надхитряват. Изабела знае. Мисля, че Изабела знае, че най-важното нещо е любовта. Тя предприема едно пътуване по време, когато изобщо не е безопасно за жените да пътуват сами. Ако правилно разбирам приказката, а може и да е въпрос на моя интерпретация, нали ние, режисьорите, влагаме някои много лични моменти в нашите постановки. Та, ако добре съм разбрала, Тадео не е пратен. Той е случайен спътник на Изабела. Тя е много интересна, силна жена, но търси изгубената си любов. Това е. Когато следваш сърцето си, си способен на рискове и това, което си готов да направиш за любовта, в последствие те прави щастлив и тези около тебе. Еловира. Много ми е жал за Еловира. Тя е родена в харем. Израснала в харем. Саксийн от свет. Никога не е била извън харема. Не знае какво представлява живота на една жена. Какъв би могъл да бъде? Да се пази от Мустафа. Живее в един много малък свят. Много ми е мъчно за Еловира. Папатачи! Той експлуатира едни общо взето установени модели, които по някакъв начин в структурата на операта ги е установил по доста характерен и категоричен начин. А специално италянката в Алжир е създадена за около месец по поръчка на... И това е нещо като допил произведение, защото пада една друга поръчка на друг композитор. И може би се е хванал и се е амбицирал да се впише в тази среда. И е успял, защото тя всъщност го реабилитира изключително много и го прави известен.
Всъщност това отваря вратите на Росини и за Миланската скала и за тази популярност, която добива по-нататък много бързо. Парадоксът може би и в италянката е, че примерно една изключително сериозна опера, Танкреди, тя е създадена преди италянката в Алжир. А тук, в тази опера, вече виждаме някаква смесица от опера серия и опера буфа. Образът на Изабела, в него има елементи на опера серия, на сериозната опера. И това е, може би, една от първите категорично поставени героини в музикалната драматургия на Росини. Аз много харесвам постановката, защото постоянно има мувимент, постоянно има движение на сцената. Всяко едно нещо е логически свързано, интересно, забавно. Колектива е страхотен, всички сме млади. И така се получава, имаме една сплутеност и става истинско изкуство. В статия от 24 май 1813 година венецианският журнале съобщава, че Росини е написал италианката в Алжир за 20 дни. Венецианският кореспондент на Allgemeine Musikalische Zeitung, като цитира Росини, уточнява, че композиторът е използвал 18 дни за своето съчинение. Още на премиерата на 22 май 1813 година в театър Сан Бенедето в Венеция, публиката е очарована. Двама от най-изявените певци на епохата участват в спектакъла – контраалтът Мариета Марколини като Изабела и Филипо Гали като Мустафа. Вече две столетия това произведение е истински тест за възможностите на контраалтовете и сопрановите гласове. Това е най-известната ария от тази опера, която се казва «Мисли за родината». Изабела като жена казва в речитатива към всички италианци и към своите приятели Тадео и Линдоро, защо трябва една жена да ви показва какво значи да бъдеш патриот, обичащ родината си, и аз ли трябва да организирам въстание тук, за да ви изведа всички, вдъхновена от своята любов. Росини е написал изключително бравурна и виртуозна певческа линия, която е невероятно трудна. Това е елемент на непрекъснато търсене. Самия Росини се е учил изключително много от барок, ранен Хайден и Бетовен. Така че човек, познавайки историята на времето, на епохата, тази приемственост не бива да обягва от интерпретационните модели. Все пак звукът е физичен закон и той е флуид. По някакъв начин се намества в акустична среда, много зависи от акустиката, в момента. От солистите все пак някакъв елемент на темпо-ритъм, който идва от тях. А ние се радваме пък на един много добър състав. И това всъщност не провокира и да посегнем към италянката в Алжир, едно заглавие, което не присъства в момента в нито един български оперен театър. А за Стара Загора е пълна премиера. 100-годишна история. Годината на премиерата на италианката в Алжир е 1813, годината, в която се ражда Джузепе Верди. Росини с цялото си творчество върви без отклонение по пътя от романтизма към реализма. Пътят, по който ще поеме Верди.